Сега тази домашна е малко под формата на проектна работа. Децата трябваше да направят описание на външен вид. В тяхната тетрадка работна беше дадено да опишат учител, като използват елементарни понятия за дрехи, за цветове. По модел работиха, но общо взето характерът на тази домашна работа е творчески, като проектче, за това, че е много подходящо продуктът на децата да бъде изложено на изложба на дъска. Ето е един вариант за интерактивна изложба, която вие можете да поместите в сайта на класа и която децата с голямо желание биха разглеждали и да се учат един от друг. Та така, значи домашната работа на Жаки е позната. Аз съм я проверила, много я харесвам, в случая няма грешки. Искам да стимулирам детето, като му дам значка. Събрала съм значките в друга такава лино дъска. Събрала съм най-различен вид значки. Примерно, идеална за случая би била Yes, you did it, да, ти я направи. Или Perfect, нали? Много различни видови или excellent също. Нека да взема excellent. Сега, на самата значка инструментите, значи тя е сложена като картинка. Инструментите отдолу се появяват на картинката. Аз мога да преместя малко, за да видите инструментите. Този инструмент, който ми трябва, за да преместя тази значка на дъската на Жаки, това е инструмента с стрелката надолу, copy to another canvas, което означава копирайте картинката на друга дъска. Кликам и ми излизат всичките дъски, които аз имам. Моята дъска се нарича домашна работа. Предполагам, че ще бъде някъде надолу. Ето, видях я. Кликам домашна работа. Тази значка му отива в дъската домашна работа. Сега ще я видя къде точно се появява. Като я хайлайтна. Значи трябва да видя хайлайт, коя е последната картинка. И тази добра. Давам ми, че последната картинка е картинката, която аз съм сложила. Да, но не. Последната картинка трябва да бъде значката. Сега ще я изчакаме тя да се появи. Ето, тя се появи, защото обикаля целия свят, за да дойде на моя компютър от единия браузър в другия, тя обикаля цял свят. Така, искам да стимулирам домашната работа на Жаки и слагам една значка Excellent. Детенцето ще види, че съм оценила нейната домашна работа за отличие. Благодаря за вниманието.